аз да помоля за една цигара? Ти не си ли много малка да пушиш, бе? Малка. Той ме научи, докато бях само на 12. Аз ли те научих? Не си ли спомняш как се скъсах да кашля? Не си спомням. Аз тази не я познавам даже. Ало, Аве. Аве, къде си? Няма значение къде съм. Добре ли си? Ще те науча на една игра. Трябва да оцелиш осевата линия. Много си смотан. Hey! Don't do this! You don't go with prostitutes? Всъщност на къде си? Аз пък трябва да намеря брат ми. И той къде? Последно чух, че спял в някаква изоставена синагога. Бързо ще може да го фанеш. Самира към морето с някакво корумче. Сигурно да е тежко на теб и на майка ти. Ти какво си му говорил, а? Казах му за брат ти. Какъв брат? То дето го убиха в Ирак. Че Ваня ще те удуша. Да. Ти мислиш, че си шугувам ли, ма? Ти си пълен кретен, разбираш ли? Знам. Ами, полицията те търси. Слушай, няма да ти се вържа пак на глупостите, ясно ли ти е? Няма! Първо ще рани се пребър. Мяре ли?